Toda prava, a nada em sexo se neia. Ти си защото му е такова влияние. Пари по телес, викам на заведение. Не, да. Оттам го правихме и оттам го правихме. На моста. Не, не. Не, да бе, не, не. Не, не, не. Слушатели, вие слушате Giz FM, това е Чочо Панорама с тон оператора Фачо Пелев. И днес слушаме новият албум на групата Menstrual Cocktail. Чухме преди малко песента Anal Menstruation. Следват 14 Pussing Disrespect. Официален спонсор на класацията Monthly Synergy. Здравейте, приятели! Чед вас! Днес е Калин Кача Прелепа и искам да споделя една страхотна група, която открих, за да може да пребъда в пъдещето като не човек. Обичам ви, милички!
ZFM. Oh yeah! И сега следва да чуеме My Red Pizza Sochi. А сега следва парчето Менстро Букаке он Тоби та Док, което ми напомни една история за моята приятелка Силвия от Божурище, която като малка беше дала на нейното куче да я ближе. Какво стана с нея, не знам. Силве, къде си? Ако ни слушаш, се обади. Ако не ни слушаш, Силве, сяби майката. Позвънете, ако и вие искате да поздравите някой. Било то за сватба, за погребение, за абитуриенски бал или просто за скопяване. We'll be right back.
Сигнал, че имаме човек на телефонната линия. Фачо, имаме ли връзка? Добър вечер! С какво искате да ви поздравим в тази прекрасна вечер? Ало, добър вечер! Добър вечер! Да, как сте? Ние сме добре, правиме промоция. Искам да поздравя един приятел, той инженер в ТЦ Варна работи. Най-хубавата и песен не е ТКФ, ако може да става песен да поздравиме. Да, разбира се, само един въпрос да ви задам преди това. Вашият приятел жив ли е? Той работи се пак във вец, нали разбирате. Добре, колеги от апаратната, имаме ли въпросното парче? ДПС или... Не, нямаме го, но за това пък имаме парчето Фрикасе, което ще звучи в спикерите сега. На класацията! Матрис Енерджи! Тейст оф пуси! Форс оф гон! Знаете ли, сетих се за една история, когато бях малък. Забравих я. Затова нека да чуваме следващото парче. First Menstruals of the Hijra. Of a Hijra. Hijra. Oh,
Cocktail е българска рок-група, създадена през 1986 година. През годините са направили множество концерти, както в България, така и извън нея. Били са подгряващи на изпълнители като Whitesnake, Toto, Glenn Hughes и Deep Purple. През 1997 година Maestro Cocktail стават рок-група на България на конкурса Национален пол и рок награди, организиран от БНТ и НДК, а по-късно представят албума си Нещо влажно на ежегодния световен музикален панаир в Германия. През 2010 година групата Грешка, подали са ми колегата, подал грешна информация. Следва още едно парче от албума. То се казва SpongeBob. SpongeBob менструални пенсни. Гъбата за мине режеш. Грешка. SpongeBob менструал панц. Гъбата за мине режеш на две и да слагаш от футката и ходиш и себеш. We'll be right back.
Хумен с GSFM. Аз съм Джудже. Тук е момента да споменат, че Менструа Коктейл се самоопределят като Хепи Горграйнд, но не са от гората. Сират предимно Grind Heavy Metal и Кор. Модерен сред младежите. И сега Midnight Ritual! Yeah! Ще се гости не кой да е друг, а самите Менструал Коктейл, които ще дойдат в студиото всеки момент. А може би няма и да дойдат, но ще видим. Преди това нека да чуем следващото парче, което е Менструал Хенговър. Специален поздрав за моя колега Димо, машиниста от Божурище. Един менструален коктейл. Mm.
Прието! Вече са тук в нашето студио. Дойде до очакваният момент. Е, как сте, момчета? Представете се на нашите слушатели. Нещо за бъдещите ви творчески планове? Като малина. Що на слушателите ни. Довиждане. Лесно, с лунна чашка е чудесно. Мистър Чесън! Мистър Чесън! Чухме преди малко парчето Мон Къп и From Anus to Mont. Сипвам си едно голямо питие. Monthly's Energy. Любезно предоставено от нашият спонсор. Monthly's Energy. Вкусна путка и мощна коч. А сега да се насладим на още една динамична композиция с името Edging Cock Sexy Offender.
върти ми се една мисъл. Кой ще... Казваме предаването. Червен дъжд над Силистра. Много мирише, лошо е. Хората повръщат по улиците. Положението е много тежко. Деца си играят с пекарите. Бъркат си в очите. Получават се инфекции. Болниците са претъпкани. Изобщо положението е много зле. Очакваме новинарската емисия в 22:45, за да се чуеме с министър-председателя, който да коментира случая. Мързи вниманието! За тези, които се включват сега, вие сте с GIS FM, а аз съм Тони Панорама и днес фърляме едно ухо на новият менструал коктейл. А сега следва композицията... И така, драги слушатели, чухте дебютният втори и последен албум на Menstrual Cocktail по GIS FM. Ако не сте били импотентни, то вече сте. Franken Tetris Reanimation. Лека вечер! We'll be right back.
празнува, да празнува. Поздрави от Фенцо. Желая да не дадат набирата да истине. Фенцо от Русе поздравява едно сладко същество, което адски много му липсва и винаги ще обича, започващо с буквата М. М като Минзухар.